Здравейте, здравейте, приятели! Продължавам приключението си в Dark Souls 3. Искам да се пробвам с тази танцорката, ама тя ми взе къла. И сега ще пробвам нещо, дето... Не съм го пробвал до сега и ми е интересно да видя. Да си призовем някой... Може би случайен. Как става схемата? Някой трябва да го види ли? Сега ще видим. Каква е схемата тук? Той изобщо има ли някой дето играе? На работа. Какво се прави тук, бе? Странна история, как ми се случва. Не знам как става тази схема. Така трябва да е, ама... не бе, защо вдруг? Не може ли да... Аз да си го викна в моя, бе? Защо вдруг ме привикаха? Да, ясна работата. Къде сме? Аре, дай. А това означава ли, че... Това означава ли, че... Ех, набара ме кучето! Чакай, чакай, не ме убивай! Йей! Бря, бря! Не! Брат, нямам повече кръвчица! Убили той!
Що имах по-малко такова, бе? Ах, тази танцорка. Я пак. Тук ще е забавна историята. Имам си, бе. Що така? Защо имах само 5? Ага, ама нямам такова. И за магийки. FP. Това е интересна историята тук. С тия коопчета. Че втекат го правим, не знам. Аз мисля, че той трябва да дойде при мене. Аз отидох при него. Хайде е по-умрял, хайвана. Сори, брат, май нямах повече кръв. Дидя. Адио. Няма ли да се появи някой? Обикалям си тук. Ама никой. Голямо чакане, голямо нещо. Макът нямам дружки, дето да играят. Ам, свен да запалим, докато се появи някой. Мога да отдеби 6 години. Ще си чакаме да видим. Имаш ли начин да се виждат? Ма това за къде е, не знам. Ма е за цялостно. Аре бе! Никой ли не ще с... да удари едно рамо, бе? Първият опит беше неуспешен да помогне аз на оля младеж. Но някой се пръкне да помогне на мене. Айде, пак аз, друг. Добре, как те в моя? Как да стане тая? Как да стане тая работа, те идват при мене. Извинявайте. И аз като му помогна, означава ли, че... Що? Бяри ли? Давай, да я видим. Колко човека? Ко стана тук? Тук ще е парти работата, усещате ли? Бабината ти!
Йохо! Оплющяма през колоната. Гоше, ми не е лошо да се мръднеш, бе, майка. Ай, сега се върти като пияна мутика. Гоше, изчезвай, майка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Е, кося. Ко стана се? Да бе, ама... Моята си е още тука. Това не е честно. Искам някой при мен да дойде. А това да няма значение някой от тия дивоти тука, бе. Аре, идвай. Ко стана? Що изчезна? Каква беше тая работа си? А? Доде? Айде, дай да... Да скърши ме тая. Гоше, така като си хъбиш, това няма да стане, майка. Мръдни са, мръдни са, мръдни са, мръдни са. О, как се опита да ме чопне. Е, деда ти се ни види. Не ми закачай дружката. Леле, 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 леле. Убили ме! Стига! Ай, пак на ново упражнението. Чудно, чудно, чудно. Така, здравейте, пак ще се пробваме. Да привикаме някой на помощ. Ебе. Някой ще удари ли помощ? Та, денсърка нещо от зоро ми да е много сериозен бе. Та що цъл кьопав играт за това.
Много е срана врях, лошо, не можах да избягам. Някой да помогне! Чудно. Гошо гридата му викали. Няма някой. Аз не можах да разбера. Това е докато си чакам стопа да не мога да го... Добре, аре пама привикаха някъде другаде. Това явно... Ще е тегаво. Е, ти с малкия чукле. Еме, аре. Да видим дали ще успея, че помогна поне на тебе. Не е гаранция, майка, ама. Гоше, драпвай. Да ни провалим човека. Оле, оле. Е, голямо вартяне, голямо нещо. Ля, бягай! Чесай! Изчесай! Уоу! Аре, брат, занимаваме я! Напомпи тъпата картуна! Е, видя ли какво стана? Качи ма на шайната! Не би момчето ма! Или момичето, изрут! Опа! Уоу! Аре, брат, остана на малко кръв! Опраска я! Разгиле, що аз при мен не стана така?
кажи, аз искам така при мен. А, слагай сега пак. А, той може да се е тук ли? Ай, две. Фантоме. От операта. Да видим какво ще свършим. Ама аз главно за това искам да я прибия тази танцорка да си взема нейните доспехи. А? Ами много ясно, идвай. Аре, бро. Е, сега трима, ако не мога да я. Да оправим та овца. Някой да я занимай за момент. Ще дърпай. Йохо! Та пудя! Баш пак мен! Чай да пи иначе. Бяга оттам! Еми то... Гоше, като си гламав, си гламав до край, майка. Като играеш на другите хора, играта сам пазиш да не ги провалиш, ма като си играеш твоята. Не, не, е стига, не! Как? Да, това беше гати простотията, бе. Еми, аре пак. И задава се още един опит. Да видим какво ще я свършим. Сто приятел, ще отдърли едно рамо. Да я причукаме тази гад, защото е писна от нея. Ай, бро. Да, да видим кога ще я свършим. Бабината ти! Леле! Пусти човека, ма! Изрут!
Бягай, Гоше! Брат, напомпи я малко отзад, бе! Оле, оле, оле! Гоше, защо е че наврява? Леле! Не умирай, Гоше! Аре, бе! Разгиле! Thank you, bro! Разгила! Гадината си замина. Е-е-е-е. И така ще превърши тази част. Дълга, дълга, дълга привзоваванички и какво ли не е. Благодаря ви, приятели, че бяхте с мен. Имаше бая умирени пак, но крайната цел е достигната. Благодаря ви още един път.